Здравейте хора, аз съм Марти и сега това ще бъде четвъртия клип на Clash, третия клип на Clash Royale и четвърти клип в общия ни канал. Просто искам да свърша поне драфт челенджа и в миналия клип клипът свърши само. Защото не си изчистих на галерията местата, защото винаги като направя някой клип си го изтрия, за да не ми хаби място. Да, не го изтрих, забравих и зато ми свърши клипа. Иначе 2 на 3 загуби хора. Когато му стана на 600 живота, обаче той ми направи с елитки, айспикта и спелгомлес и да не забравяме и фариките, не можах да го спра и той просто... Ако бях познал нещо да ги разсейва, щях да бия аз, защото елитките биха по неговата кула, дето ставаше 600. Да, както е. Сега очаквам пак да загубя и да направим няколко нормални битки и да свърша клипа. Нямам елитка от началото. То спа 9 лева. Мразя 9 левците. Не мразя себе си, ама. Миньор! Супер! Добре се развива атаката ни. О, дали ще вземем кулата? И още от началото взехме кулата, дами и господа. Екстра, братле. Екстра. Може ли умино? Да. Сори, брат, загубих. Ей! Една битка ми остава и вземам 6. Окей. Супер. И сега клипа, дето загубих, се качва. И скоро би трябва да се качи. 7 арена съм. О, спарки. Така. Някой му на... О, голем! Най-много мразя голем, да ви кажа, хора. Защото няма спиране. Ама и си изхабил елексира. Електро! Добре е да го знам, че има електро. Добре е да го знам. Окей. Убихме голема. Че е добре. Ама няма ли да биеш по Бейби Драгън или ще го оставиш? Да ти убие гачето. Гаче. Или гачетата. Окей, комбото, гайс. И то пак се изхаби еликсира, ама може... А не там, бе! Айди, защитаваме се. Да, бе. Кога взе демидж? Не знам кога взе демидж. Вземи кулата. Много добре. Просто много се радвам, че ми взе кулата. Не знаете колко се радвам, хора, че ми взе кулата. Много се радвам. Много съм радостен. Изхъбих си скелета на армии!
И бъде. Опа. Нищо не съм казал. Ай, тук качи са. Не, чакай. Какво атака ми е направо той, бе? Не, бе! Как ще му се зареди? Не искам това! Не съм ти казвал да ти се зарежда пак! Не съм му казвал такова нещо! Да, бе! Не, бе! Край губя! Аз искам само... Човек не може да иска само 6 епик карти. Беше ми приятно, че играх с него. Какво да кажа? Чакай. Край. Бях на една победа. Бяхте една скапана победа. Бас, тъпите китайци, бе. Китайци, корейци, не ме интерва. Да умрат. Как можах да загубя, бе? Рейч. Дървото е рейч. Една победа. Една победа ми трябваше. Вече знам как ще скача за главите. Как може да е? Аз парките още не го ползвам. Ако го бях сложил, може да го бия. А поне съм... Не се досещам, ай. Да не обиждам себе си то. И понеже съм недосетлив, т.е. че не се сещам, примерно, сложа с парките, че ще го бия. Ама и даже не... Как не взеха? Аз мислех, че го взеха. Как трябва? Не стана, брат. Окей, King Tower ли? Окей. Както гледам, трябва да атакувам вляво, че доста добре ма напада и ако му взема лявата кула, ще съм сигурен, че има шанс да убия. А сега би трябвало пак да му взема, но не взех. Умри. Елетки напред. Аз искам просто да взема демидж. Ади за разсейване. За спиране. Пак за разпиране. Взимаме кулата. Обаче аз имам по-голяма възможност да му взема скъпаната кула. Но следващото, ако някой ми пусне Валкирия срещу Елиет Барберен, той просто е 100% ми взима кулата. Няма да стане скапаната работа. Малко стана скапаната ти работа. Как он... Откъде сварих този звук?
Ес! Не знаеш, че може да взима 300, не 500 демидж. Ес! Ес! Така. Ще ми вземе колата, ако имаше 3 секунди. Още примерно, ще ми вземе Кинг, защото ти не можех да спра. Както и Кинг Тауър не може да спре. И да, надявам се това видеото да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате и да поставите този един палец нагоре. И до скоро.